Тодоров ден се празнува главно заради здравето на конете. Затова и днес отбелязваме кушията. Какво представлява тя? Вижте! Столичният квартал Бенковски тази година не изневериха на традицията и организираха ежегодната кушия по случай Тодоров ден. Стартът на събитието беше даден на площада в квартал Бенковски, където бе отслужен и тържествен водосвет. Празникът продължи с конно състезание на стадиона. На него служители от група конна полиция демонстрираха забележителни умения. Най-добрите получиха и награди, които връчи лично директорът на СДВР, главен комисар Младен Маринов. Моите пожелания са към колегите да имат кораж, да имат късмет най-вече в нашата дейност, тъй като, знаете, тя е трудна и непредвидима и трябва много късмет. Освен професионалните качества, които те притежават, им пожелавам всяка смяна да завършва благополучно, да се прибират при семействата си и да са много щастливи. Вие спечелихте второто място. Колко време се подготвяхте за това състезание? Неуморни са тренировките. Всеки ден се занимава с това животно. Скачане, водене, чистене. Много усилия и много захар яде. И моркови. Празникът събра и стотици столичани. За първа година ли сте на празника? Да, на този празник за първа година, да. А знаете ли какви са традициите на Тодоров ден? Всъщност, честно казано, не съм много запозната, но доколкото знам, аз съм от Търговище и в нашия град винаги се провеждаха конни състезания. И на момичетата им мереха косите, коя коса е по-дълга, раздаваха награди, коя коса е най-красива. Беше много интересно, като малки това сме виждали. На този ден имен ден имат Тодор, Теодор, Теодора, Божидар, Богдана и Найден. Честит празник!